Държавата. Що е то? Това е обществена система, създадена за да работи в интерес на хората, които живеят в нея – народа. Хората, които управляват тази обществена система, са професионалисти, като лидерите на партии, съдии, депутати и министри. Наричаме ги политици и магистрати. Работата на тези професионалисти се разделя в три направления, наречени власти. Това са изпълнителна, законодателна и съдебна власт. Всяка власт има своята роля и е еднакво необходима за функционирането на държавата. Законодателната власт пише правилата, изпълнителната ги прилага, а съдебната съблюдава за тяхното прилагане. Трите власти са основата на модерната държавност. Въпросът, който ни интересува тук е да установим границата в отговорността за управлението на държавата между политиците и народа. Кой решава и кой носи отговорността? В крайна сметка, в интерес на народа или в интерес на политиците трябва да работи държавата днес. Какво е положението в България? От 1990 година насам, Конституцията поставя трите власти в неравностойно положение. Това прави отговорът на поставените преди малко въпроси нееднозначен. Парламентарното мнозинство избира председателя на Министерския съвет и може да го смени когато пожелае. Съответно, премиерът, който ръководи държавата, се превръща в инструмент в ръцете на политическите лидери. От гледна точка на властите, това прави законодателната власт шеф на изпълнителната. Подобна е ситуацията и в съдебната система, където парламентарното мнозинство влияе чрез политическите квоти на върховния орган на съдебната власт – Висшия съдебен съвет. Тази неравнопоставеност между властите е коренът на проблема на управлението на държавата. Това прави политиците всемогъщи и кара народа да се чувства наблюдател, а не двигател на политическите процеси в държавата. Това води до липса на доверие в институциите, ниска избирателна активност, корупция и чувство за безнаказаност сред управляващите. Какво трябва да се промени? Как трябва да бъде? За да функционира държавата в интерес на народа, а не в интерес на нейните управляващи, е необходимо трите власти да бъдат независимо избирани и равнопоставени. Тази равнопоставеност между трите власти е основната промяна, която всички граждани трябва да постигнем. Независимостта между отделните власти се постига, когато мандатите на лицата, които упражняват дадена власт – съдии, депутати или министри, не зависят от волята на политическия елит, както е сега, а зависят от волята на гражданите и професионалните колегии. Това отключва пътя към принципа на взаимозависимост и взаимоограничаване на властите. Как да го постигнем? Конкретно, най-важната промяна, която трябва да постигнем, е промяна на нашата Конституция, за да можем ние, гражданите, да участваме в избора за изпълнителна власт. Не трябва да избираме само народните представители. Трябва да избираме и този, който ще управлява държавата, за да можем да му потърсим отговорност. Ефектът от това ще бъде значителен за всички нас. Ако народът решава кой ще осъществява изпълнителната власт, отговорността от нея няма да принадлежи на политическите лидери. Това ще уравновеси целият демократичен процес в полза на гражданите. Прякото участие на народа при избора на изпълнителна власт ще има и друг принос. Съдебната система няма да е подчинена на управляващия елит, както е сега. Политическите квоти във Висшия съдебен съвет ще загубят от своята тежест заради границата между правомощията на законодателна и изпълнителна власт. Разделянето на властите е единственият начин българските граждани да поемат отговорност за управлението на държавата. Политическата класа трябва да се превърне в изпълнител на народната воля, а не в двигател на управлението на държавата. Това видео е създадено за теб, гражданина. Първата стъпка е направена.
Защото вече си информиран за правната конструкция на държавата, която трябва да постигнем заедно. Знанието в теб е единственият път към решението за всички. Бъди част от нас, тези, които искат взаимозависимост и взаимоограничаване на властите.